Привет в приказен април. Днес е 1 април. Няма шега, няма измама. Тък му завърнали се от морския бряг, започваме с четенето на приказки. И то не с коя да е приказка. Започвам с Маншон, Полубовка и Мъхеста брада. Една чудесна история за 3 странници. Да видим какво се случва с тях. Започвам от самото начало. Първа глава се казва При сладоледа. Веднъж съвсем случайно се срещнаха 3 чудни човечета. Мъхеста брада, Полубовка и Маншон. Те бяха толкова дребни на ръст, че когато се събраха при продавачката на сладолед, тя ги взе за някакви джуджета от приказките. Те наистина правяха странно впечатление. Мъхеста брада имаше мека брада от мъх, по която растяха чудесни червени, макар и миналогодишни боровинки. Полуобувка носеше обувки с отрязани носове, за да може да си върти накъдето поиска пръстите на краката си. А Маншон бе навлякал огромен маншон, от който навън стърчаха само върхът на главата и крайчетът на петите му. И ето, те вече ближеха сладоледа и любопитно се взираха един в друг. Извинете, не се стърпя и пръв се обади Маншон. Може и да греша, но ми се струва, че има нещо много общо между нас. Сигурно, защото и 3 сме едни и същи смелчаци, съгласи се Полуобувка. Мъхеста брада откъсна от брадата си няколко боровинки и ги подаде на новите познати. На сладоледа му отива киселичко. Ако нямате нищо против, нека се съберем, предложи Маншон. Ще си сварим какао, ще си попъбрим. Чудесно, възкликна Полуобувка. И аз бих ви поканил, но нямам дом. От дете се скитам по света. Като мен, промълви Мъхеста брада. Какво съвпадение? Ахна Маншон. И при мен работата е горе-долу така. Ние, май, и 3 сме родени пътешественици. Той хвърли книжката от сладоледа в кошчето за смет и вдигна ципа на маншона си, който бе тъй направен, че да се отваря и затваря с цип. Като изядоха сладоледа, Полуобувка попита. Не смятате ли, че трябва да се сдружим? Да пътешестваш в компания е много по-весело. Ама разбира се, с радост се съгласи Мъхеста брада. Чудесна идея, просия лицето на Маншон. Направо крилата мисъл. Значи, решено, отсече Полуобувка. Само че, хайде преди да вземем генералното решение, да си купим по още един сладолед. Мъхеста брада и Маншон веднага се съгласиха. После Маншон пак взе думата. Знаете ли, аз имам автомобил. Може да го превърнем в къщичка на колела. Какво ще кажете? О, иска ли питане? Нямаме нищо против, потвърди Полуобувка. Много е удобно да се пътува с автомобил. Ама, ще се съберем ли в него и 3? Замисли се Мъхеста брада. То е нещо като автофургон. Ще има достатъчно място. Полуобувка закачливо свирна през зъби. Наредихме се! Да, облегчено въздъхна и Мъхеста брада. В края на краищата, както се казва, щом е тесен дома, сърце да е широко. Къде се намира сега този дом на колела? Попита Полуобувка Маншон. Да пошепна. Преди малко изпратих 2 дузина писма, до пощата е. 2 дузини? Толкова много приятели ли имаш? Не, напротив. Аз нямам приятели. Пиша си сам на себе си. Изпращаш писма до теб? Там е работата. Аз много обичам да получавам писма. Обаче нямам приятели. Безкрайно самотен съм. И затова реших да си пиша сам. Изпращам всичко до поискване. Пускам писмата в един град, пътувам до другия и там получавам своята кореспонденция. Във всеки случай това е много оригинален начин за водене на кореспонденция. Хитро измислено, съгласи се и Полуобувка. Да се върнем за още един сладолед? Непременно. И аз нямам нищо против, но сега нека опитаме шоколадовия. Малко по-скъп е, но заради тази наша неочаквана чудесна среща си струва да прежалим някоя и друга пара. Всеки от тях си поръча шоколадов сладолед. Хубав е. Къде е по-вкусен от обикновения? Превъзходен е. Как? Ние ядем
шоколадов сладолед. Маншон промълви. Моля за извинение. Шоколадовият сладолед всъщност не е крем. Обаче аз, когато много се развълнувам и обърквам нещата на сладките неща. А защо се вълнуваш, когато ядеш шоколадов сладолед? Какво има да се вълнуваш от яденето на шоколадов сладолед? Аз не заради сладоледа. От радост, че се запознахме. Те е приятно. И целият си живот прекарах в самота. И ето, изведнъж открих такива мили приятели. Как да не се вълнувам? Възможно е. Обаче, мен пък сега шоколадовия сладолед ме разтресе от вълнение. Полуобувка трепереше. Лицето му малко беше посиняло. Май множко ти дойде сладоледа, забеляза махеста брада. Тъй, повече не бива да ядеш. Ако трябва, ще вземем сладолед за вкъщи. Имам хладилник дори в моя автофургон. Тъй ли? Браво! Ще се запасим поне за 8 седмици. Има още нещо. Хладилникът работи само когато фургона е спрян. В движение мотора много го затопля. Какво ще правим? Няма да се запасяваме. Няма как. Но не исках да ви натрапвам своето мнение. Няма проблем. Ще се сгреем сега в този автофургон. Хайде, да вървим. Честно казано, горя от желание да видя твой автомобил. Благодаря. Кой знае защо, отвърна Маншон. И те тръгнаха. Какво се случва по-напред в Маншон, Полуобувка и махеста брада, ще разберем някой следващ път или, ако у дома, прочетете Маншон, Полуобувка и махеста брада. Това беше за днес, 1 април, началото на приказен април. До нови срещи!